ще я върнем една по-на висок. Да, значи преди да чупи, лек трябва да дигнеш. Да, не мога. Дигни сега там. Ама те ще е близко човека и ще се пак ще го ударят. Не, не, чакай, чакай. Трябва да го отвориш отново. Трябва да отвориш това. За многовековния град Котел благостояваме за жителите му да влезем в европейските редици с гордо дигнати тела. Thank you.
Днес правим първа копка на улица Професор Павлов. Знаете, че част от програмата ми беше преасфалтирането и новите тротоари на Професор Павлов и улица Луда Камчева. И така след 2 години и половина усилия, проектиране, участие в мярката към Министерството на земеделието, получихме одобрение. Проведохме процедура по ЗОП, имаме вече фирма изпълнител и днес така дойде вече дългоочаквания момент да направим тази първа копка, за да може така до 2 месеца тия улици да бъдат преасфалтирани, както и да се здобием с нови тротоари за пешеходците. Това беше крайно необходимо за града, тъй като тия 2 улици бяха с така доста аварии, както и с износа на вече пътна настилка. Това са и 2-та подстъпа към града, през които влизат всичките така посетители на града и нашите граждани. Площите са 4,8 км метра асфалтова настилка. Над 6500 метра бордюри и над 12 000 квадратни метра тротоарни настилки. ВК, какво се случва в тази отсечка? Всичко правено ли е? ВИК... За да не изпадне в ситуацията на следващия ден да копаем за аварии. ВИК са декларирали изправност на мрежата. В този участък? Във всички участъци. Във всички участъци. Една ми дай поне. Не ти мина номер.